е България! Скъпи съратници, братя българи! Атака е събуждането на българския народ! Атака е тук, в Кърджали, за да каже, че Кърджали е част от България и ние никога няма да позволим тя да бъде турцизирана тази част! Тази част няма да стане турска! Това сме дошли да кажем тук на цялото население на Кърджали, на цялата управа на Кърджали, на ДПС феодалите на Кърджали! Идваме да им кажем, че техният час е ударил, техният час е настъпил, идва края на ДПС!